Тази вечер от 20 часа по BTV е първият концерт на живо от шоуто Гласът на България, в който зрителите ще могат да определят своя фаворит и да гласуват. Предстои нов етап от шоуто с нови правила и още по-ожесточена битка между финалистите. Има ли напрежение часове преди първия концерт? Сега ще ни каже Поли Гергушева, която е на сцената на Гласът на България. Здравей, Поли! Здравейте от сцената на Гласът на България. Точно така тази вечер в 20 часа е първият голям концерт на живо. Дали има напрежение във всички тези млади хора тук до мен? Сега ще разберем. Според мен и честно казано, мисля, че те повече се забавляват, отколкото да са стресирани. Така ли е? Напрежение има. Винаги ще има. Нормално е, след като предаването е на живо. Но все пак за всички ни е едно удоволствие да сме на сцена, забавляваме се и много се радваме. Не всички са тук сега при нас, защото в момента нацелихме репетицията на някой от участниците. Как протича една репетиция? Разкажете на зрителите, какво правите, как се подготвяте? И всъщност всичко е много добре организирано, много стриктно. Изпълняваме каквото ни кажат, хореографии, естествено бенда, менторите, слушаме всички и всичко е по часове, което е много добре. Има достатъчно време за всички нас, нали така, Радко? Така е, има време и да се похапваме. Радко, какво похапна ти преди мъничко? Кажи, какво закусва тази сутрин? Еми, какво си похапна? Сандвичи. Какви мия тук? Искам аз да похваля сега Симона, която в момента не я виждате, защото се готви за репетиция. Обаче искам Симона да похваля. Да, Симона Загорова от отбора на Поли, която тази сутрин специално ни беше приготвила здравословни мъфини, солени. Аз ги опитах. Които са, и аз, то всички. С, направени от овесени ядки, които се смелват с сиренце и яйчице. Не, с кавач, нямаш. Сиренце, яйчице и овесени ядки вместо брашно. Така че тя така се грижи за нашите фигури в предаването. Ти много добре се грижи за фигурите, всички изглеждате много добре. Личи ни, нали? Да. Има ли конкуренция между вас? Вече усещате ли? В крайна сметка накрая ще остане само един, нали така? Аз лично всичко това възприемам като едно забавление. Да, състезание, но ние тук станахме една група приятели. И мисля, че никой не е така стриктно, не върви към това да спечели, че ще направи всичко да спечели. Това е едно супер предизвикателство, но най-важното е, че станахме приятели, че се забавляваме тук. Точно на репетициите има голямо шоу. Може да прекарваме безброй часове тук, обаче колкото и нали, да се трудим да работим, въпреки това ние през цялото време адски много се забавляваме, затова конкуренция има. Естествено, ние сме на финала. Събрани сме най-добрите. 12-те финалисти. Абсолютно и конкуренцията е голяма, но ние приемаме като едно голямо предизвикателство и голям купон. Трябва да кажем, извинявай Мия, може би ти е хубаво да обясниш тази вечер. По време на първия концерт на живо, зрителите ще могат да гласуват за всеки един от вас, но по нов регламент. Те ще имат право да гласуват за вас само по време на изпълненията на всеки един отбор по-отделно. Разкажи малко. Точно така, ние сме трима човека в отбор и гласуването за нас започва от първото изпълнение до последното изпълнение. В този интервал трябва да се гласува, така че хора, гласувайте! Точно така, гласувайте! За отбор става въпрос. Първото изпълнение. Да, за отбор. Точно така. В този интервал първия от отбор до последния. Последния от отбор. Трети. Да. И в този интервал е много важно да се гласува, защото изпуснете ли после няма. Пускате смс-и на 17600 с текст. 16700. Името на вашият любимец. 16700. Важното е хората да гледат и ще разберат какъв е регламента тази вечер от 20 часа. Искам за финал да ви помоля да ми изпеете фрагмент от песента Заедно, която записахте миналата седмица. Може ли да го направите сега специално за нашите зрители? Разбира се. Добре. Заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно, по-добри, да можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно, по-добри, да можем, трябва. Страхотни са и като група са страхотни, но все пак един ще бъде победителят от Гласът на България. Поли остава при участниците.